Здравейте! Аз съм Славка Кабакчиева от България и вече втора година студентка в ЕСЕ. Кандидатствайки за училището преди 3 години се чувствах подготвена. Имах опит, работейки в Щатите и в Англия, международни проекти в Латинска Америка и в Азия, приятели от целия свят. Но още от първия ден ЕСЕ беше повече отколкото очаквах. Бях влечена в интензивни дискусии в коридорите на училището или в баровете на Барселона върху международни проблеми, за които дори не подозирах. От втория ден, наравно с моите съученици, бях въвлечена в казуси върху индустрии и компании, за които всички знаехме само от вестниците. И въпреки това дискусиите бяха изключителни. Представете си, това са 75 минути много интензивна дискусия между всички нас от 40 различни страни, с толкова различни профили, водена от професор, който е енергичен и знаещ. И сега след 2 години, колкото и да звучи клише, се чувствам по-близо до понятието граждани на света, понятие, за което всички толкова сме слушали и говорим. И със сигурност знам, че ЕСЕ is transforming my life.